изказват се различни мнения. Включително и Ангел Славков взе отношение и каза, че този формат на първенството не работи добре. Каква е вашата позиция и как би трябвало да бъде този формат, така че да наистина да, както се казва, да се получи златното сечение, т.е. да е справедливо, да е добре за всички добри отбори. Заповядайте. Здравейте! Приятно ми е да се видиме и да си поговорим по тия теми. Моето мнение е същото като на Иван, на Ангел, защото нали, винаги, когато са били 16 отбора, имало е 30 кръга, плюс мачовете за купите. В момента видяхме, че има много недобри решения, меко казано, но те бяха за това, защото има квалификации, има приятелски мачове международни, националите не могат да се възстановят достатъчно бързо. Стария формат с 16 отбора за мен е най-добрия за българския футбол. Има достатъчно време и за подготовка, и за почивка, за възстановяване на футболистите. Особено в втората част на първенството нещата винаги изкристализират. Тогава се вижда кое е правилно и кое не е. По принцип, тогава натежават картоните, контузените състезатели, от многото мачове един през друг се получават и някои контузии, които после трудно се възстановяват. Да, в Англия, във Франция, в Испания играят през 2, през 3 дни, но там базата за възстановяване, медикаментите и всичко, което разполагат тези клубове, е на ниво, което ние можем само да мечтаеме. Или излиза, че видела жабата, че подковават коня и тя дигнала крака. Нашата е точно същата. Дай ще правим плейофи. Къде има плейофи? В Белгия. Защо няма плейофи в Испания? Защо няма в Англия? Защо няма в Германия? Нали уж се мериме с най-добрите? Тези неща ги измисли едно време, мисля, че този Павел Колев, и ние тръгнахме да се мериме с тях. Още повече, че сега видяхме, че в последните мачове, особено в плейофите, имаше много съмнителни мачове. Не тук така УЕФА разследва някои мачове от българското първенство, а начина, по който Ботев излезна срещу Арда, за мене е позорен, меко казано позорен. Ако аз бях президент или ръководех футболния съюз, тази среща резултата нямаше да се зачита, защото за мене то е абсолютно безпринципен. Няма нищо футболно в това нещо. Вие си играете за да участвате в баража, па ние ще си пуснем резервите и какво стане, стане. Така че видяхте и какъв е крайният резултат. Имаше и други мачове. Мача на Левски с Локомотив Пловдив. Изобщо няколко такива, които за мене, освен че са безпринципни, са срамни за българския футбол. Така че за мен този формат на първенството не е подходящ. Знам, че сега ще кажат, ами ние следващото първенство вече сме го планирали, еди как си ще го разглеждаме, еди кога си.
Едно време един приятел казваше, ако искаш едно нещо да не се случи, направи комисия да се разглеждат как ще станат мачовете. Така че не очаквам някакви драстични изменения, но за мен това не е правилният формат. Видяхте, че дори в по-долните, в трета лига също имаше, това в третата група също имаше мачове, които бяха. Единственият отбор, който смело мога да кажа и честно прави на Цецо, че изигра мачовете си на пълен ферплей. Добре, благодаря ви за този отговор, така и за обширния анализ. Още нещо искам да ви попитам. Така естествено, всеки отбор при смяна на треньора се вълнува за следващия, който ще бъде избран, който ще бъде назначен. След напускането на така загорчиш идването на Ангел Славков, за да се довърши сезона, сега има ли преговори, има ли идея за нов треньор? И може ли да го кажете? Не. Поне да загатнете откъде ще дойде. Откъде ще дойде само? Държава или... От държава, разбира се. Имам предвид от коя държава, нали? То е ясно, че от държава няма да е, няма да е от така... Много скоро ще ви кажа, но все още от близка държава, от по-далечна дестинация. Това малко ми прилича едно време, като деца играехме топло-топло, студено-студено. Да. Еми не, все пак да имаме някаква... Студено е. Да имаме някаква конкретика, така... Конкретика в ориентацията, нали така? Не искам да говоря нищо предварително, защото ще почна спекулации, да. И не е редно да... Добре. Искам да бъда коректен. Ще чакаме голямата новина с няколко думи. Така. Да. Е, голяма новина. Да, е. Голяма Ние не новина. Сме като Левски или това... Днеска Саво, утре Дава, други ден и накрая Топчо. Добре, колеги, въпроси давайте. Да, Стефан е националист. Но Ангел ще остане в щаба. Той ще остане в треньорския щаб. Добре, благодаря. Господин Стефан, понеже вие се усъмнихте, меко казано, в края на първенството, има ли все пак и чисто футболни причини своя да не завърши на позицията, която искаше в края на първенството? Виждате ли грешки в... О, разбира се. Еми, матча с Арда за мен е най-голямата грешка. Ние си говорихме и с Ангел. Аз много го уважавам. Но ако при 2-1 за Славия на вратата беше застанал Гошо Петков, матча свършваше. Просто за мен, колкото пъти гледах изравнителния гол, топката излиза извън границите на футболния терен, при центрирането на... Когато нашия защитник пазеше топката, тя вече беше излязла. Но може би от въздуха, като е, не се брои. Зависи кой... нали знаеш, както при изборите, не е важно кой гласува, важно е кой брои. Та и тука. Мар... Айде, заминаваш. Няколко пъти варни ощети. Не помна случай, в който да не ни е почти всеки път. За мене
и системата ВАР е някаква пълна простотия. Не друго, ами този, който е сложен да отсъжда, то затова му казват съдия. Съдия. А ти какъв си? Ти вече не си съдия, след като някой може да ти каже в слушалката не, не, не. Ти какъв си? Ти си марионетка, който трябва да се съгласяваш с това, което ти кажат от пункта. Значи ти не си съдия. Не мога да кажа, че това е съдията на срещата. Съдиите на срещата, аз шапка свалям на този отшумен съдята, той изобщо не ги бакари за слива тия от ВАР. Отсъжда си изобщо, каквото и да му кажа, той си има собствено мнение. И така трябва да бъде според мен. Господин Стефанов, малко може да внесете яснота около подготовката на отбора, евентуално този нов треньор ще изведе тима, къде ще се проведе, кога, кога? Пак на Банско. Вече треньора ще каже колко време ще бъде. Мисля, че на 23-ти ли ги са... Нещо такова беше. И мога да ви кажа, че Виктор Генев се връща в Славия. Ето ви новина. Авиачки съм го продал на ЦСКА 48. Стига ли ви толкова? Добре. Господин Стефанов, да ви върна към формата на първенството. Шефът на професионалната българска лига, професионалната футболна лига, Атанас Карайванов, каза, че ако има някакви промени в формата, те трябва да се приемат от клубовете преди края на март месец. Имало ли някакъв опит да се съберат клубовете и да обсъдят това? Не, аз затова ви казах, че със сигурност до година няма да се промени. Защото знам, че е така. Няма. А какво пречи да не се съберат представители на клубовете и да обсъдят? Знаеш ли, има една прича за орел, рак и щука. Чел ли си я? Да. Не си. Вие не учите тия работи в училище, учите други. Значи, ако на Лудогорец не му изнася, още един-два сателита викат не. Ако на ЦСКА не му изнася, вика, ако на Левски му изнася, вика да. И става Наско се опитва да направи каквото може, но абе, какво да ви обяснявам? Вижте от държавата какво става. Те, държавата не може да се оправи, вие искате да се оправят 16 или 18 клуба. Няма шанс. Всеки тегли чергата към себе си, като смята, че по този начин едните викат, абе, може би има шанс, другите викат, абе, не, май така по-добре, ще видиме. Но явно се вижда и се оказва, че не това е печелившия вариант. За мене и Септември, и Спартак, Варна са отбори, които абсолютно заслужават да бъдат в Висшата лига. Абсолютно заслужават. Радвам се, че Крумовград успяха да спечелят промоция за Висшата лига. Дано виждаме, че от няколко години има оживление в този регион Кърджали-Крумовград. Дано да успеят да направят нещо повече. Господин Стефан, да ви питам, според вас качеството на българското първенство повишава ли се или не? Питам във връзка с това, че през изминалия вече сезон буквално до последния кръг имаше интрига, както за титлата, така за третото място, за седмото място, също за 14-то място, което е дало възможност за багаж за оставане. Дали тази интрига помага за това първенството ни да върви нагоре или пък е точно обратното и по-скоро големите отбори свалят нивото и за това има повече интрига? Да, и тънки сметки.
Тия деца добре с математиката се оправят. Да ви върна само на Крумовград, понеже вие казахте, че добре са печели промоция, само че това е поредният отбор, който няма да играе на собствените стадион. Ами... За поредна година има поне един такъв отбор в елита. Вижте, за това не е виновен Крумовград. За това е виновна държавата. Защото ако 10-15 отбора се бяха отделили по 50 милиона, да кажем 500-600 милиона, което за държава, за една държава, дори като нашата, това не е толкова тежко бреме. Сигурно щехме да имаме поне 10-15 стадиона. Аз чета непрекъснато за този стадион на армията и дано да стане. Но като гледам зелени, червени, оранжеви, се дигат, там се дигат джендари, там се дигат оранжеви, другаде се дигат бембени и застават, правят разни живи вериги и нищо не се прави. Затова трябва да има един от майка роден да удари по масата и да каже: за спорта отделя се примерно 100 милиона, 1 милиард, както има един човечец, Орбан се казва, в една държава не по-голяма от България. Човека е направил фантастично. Младите спортуват, всички изобщо се радват на един, как да ви кажа, уют, могат да пуснат децата си, могат да отидат, могат да се радват. Самите съоръжения, когато са направени, те, освен че ти е приятно да отидеш, те и могат да се самоиздържат. При нас какво се получава? Аз говоря от собствен опит. Ние с ограничения бюджет, който имаме, таман възстановим един сектор, дойде Левски, мазъл. Мине ЦСКА, мазъл. Айде, платете поне седалките. Сега не можем другия месец. Още никой не си е платил задълженията. Така че има полиция. Полицаите си седат и гледат какво става. Ония трошат, има ги на камери, на снимки. Няма. Няма, по този начин управия няма да има. Не да правиме баражи, еди какви си, еди що си. Аз пак ви казвам, радвам се, че отбори като Крумовград, най-щастлив бех, когато се върна Спартак Варна, защото Спартак Варна е име в българския футбол. И е Варна. В момента Бургас, този град с толкова много бизнесмени, толкова бизнеси, няма отбор дори в Б-група, което е срам. А не трябва кой знае колко много. Затова ви давам пример. Крумовград и Бургас. Лом и Лондон. Но всичко е до организация, до... Хората, които са там по места, ако има мобилизация, ако има желание, могат да направят много неща. Виждате какви пари се изсипаха и на Герена, и на други места. Айде дано поне това в колежа стане като хората съоръжени. Операция в края на сезона, пропуснал последната част на сезона. А как върви неговото възстановяване? Той ще бъде ли готов за началото на подготовката? И дежурния въпрос, има ли интерес към вашия страж? Добре, не се радвайте. Всичко е идеално. Радвам се, че е добре. Ще започнеш, ще се готви с отбора. Те първа
започва трансферния прозорец. Ако има оферта, която да задоволява него и Славия, няма да има никакъв проблем. Ние не задържаме никой, за който има подходящ вариант и да си оправи живота, и да се развие повече. А Светлю, за мен му предстои много добро бъдеще. Предстоят мачове на националния отбор. Да очакваме ли нещо положително там или... Какво очаквате вие? Не знаем какво очакваме. Вижте, чудеса не очаквам. Видях състава, който момчетата, които извикал. Все пак той е старши треньор. Не ми се иска да му давам оценка. За мене има и други, които повече заслужават, но това е мое мнение. Аз не съм старши треньор на финала. Добре, че поне Чочев е вътре. Защото дано. Чочев стана номер едно голмайстор при първенството. Няма как да не е вътре. Като говорим за националния, господин Стефанов, и миналия път казахте, че така, вие винаги сте защитавали каузата български играчи да играят в отборите, повече български играчи, за да могат да се развиват, да имат бъдеще националния отбор. Докъде стигна така, как да кажа, вашата сърцата идея да се борите петима българи да играят цял матч, което, между впрочем, имате и други съмишленици в футболните среди за тази идея. Всеки... Даже неодавно бяхте споделили, че сте говорили с собственика на Ботев Пловдив и той казал, няма качествени българи. Ами, виж какво, то се виде накрая в Ботев Пловдив как се развиват събитията. Сега взима български треньори, сменя политиката. Явно, че феновете на Ботев им писна да гледат по 15-20 чужденци в клуба. И в разговора, който имах с него съвсем случайно на стадион Славия, той ми каза, ами футбол е бизнес. Аз го погледнах така и му казах, ти си доста по-млад от мене. Искам да ти кажа, че аз съм минал по този път. На мене много менеджери са идвали и са ми предлагали, вземи го той, страхотен, ще го продадеме за 3 милиона, за 5 милиона, за 7 милиона. Дойде Славия, штрака с пръсти, вкара некой гол, некой даже и това не правиха. И след време си заминава. А по този начин съм затварял някои наши момчета. Затова сега от доста години аз и моите колеги твърдо сме решили да развиваме повече детско-юношеската школа и оттам излизат толкова добри деца, колкото може би, ако разчиташ основно на българи, може да вземеш един, двама, трима деца вика, но да бъдат качествени попълнения, да бъдат по-добри от нашите, защото да вземеш чужденец и да го държиш резерва, както са в Лудогорец, в ЦСКА, в Ботев, в Левски, в... Даже има и в провинциалните отбори. Аз скоро гледах един матч в трета лига. Имаше трима
И аз ги попитах, тия бежанци ли са, как са дошли в трета лига в България? Трета лига. Явно, че... Загадка. Моля? Загадка, как са дошли. Както и да са дошли, ама... това в никакъв случай нито дига нивото на този отбор, както и да се казва той, нито пък има шанс тия деца, които там са израсли и тренират и искат да се развият, да стане нещо от тях. Тук се навъдиха сумати школи, които нямат клубове в А-група. Добре, децата тренират 10, 12, 16, 17 години и след това къде да отидат? В ЦСКА, ФУЛ, в Левски ФУЛ, в Лудогорец ФУЛ, в Ботев, Локо Пловдив и те сега малко поразредиха. Бероя и там беше един през друг се прескачаха. Значи ти отглеждаш едно цвете и тогава, когато трябва да разцъфне, ти го съсипваш. Просто сбъркана ни е политиката. За мен е сбъркана политиката. Но тя не е сбъркана от Боби Михайлов. Тя е сбъркана... Като почнеш най-горе от държавата, за това, че няма никаква грижа към ако държавата подпомага клубовете, така както е в другите държави, не разчиташ само на собствени средства, те няма да търсят такива чужденци, които уж като дойдат, ще станат Лукако-мукако и тия деца вика, де струват по 10 милиона. Няма шанс да дойдат при нас. Добре, така възлагате ли надежда на новата програма на Футболния съюз? Миналата седмица тук беше представена с участието на Георги Иванов Гонзо, така ръководството на Аматьорската лига, да се даде шанс, всъщност това е идеята, да се даде шанс на младежите между 18 и 21 годишна възраст, да бъдат забелязани от професионалните отбори, от професионалните клубове и да могат в бъдеще да се развият. Много правилна идея. Браво! Георги, Георги работи... Знаете за тази програма? Да, знам. Георги работи правилно и аз по принцип съм приятно изненадан с това, че той... Но и той е израсъл. И той е тръгнал от нулата, дет се казва, и стана легенда в Левски. Радвам се, че са прегърнали тази идея. Само, че дано да не остане само на хартия и да не стане само пожелание за това нещо. Защото това да се организират няколко мача, да се видят талантите, добре, хубаво. Ще го вземат в някой отбор и като не му дават шанс да играе. Ето, гледах мача Левски Ярда, това момченце Митков, шапка му свалям. Ако аз съм треньор, няма да го извада от състава. Няма да го извада. Но различни са вижданията на треньорите, на шефовете на клубовете и може би в това се състои разминаването, което се случва в момента. Имаме таланти, добри са, обаче ето и сега в националния отбор прочетох имена на много момчета, които не играят в съставите си. И те малко или много ще са
да кажем, на 50% от възможностите, които имат. Защото когато един футболист редовно участва и му се гласува доверие, неговото самочувствие е коренно различно от това, което седиш на пейката, влизаш по 10-15 минути на 3-4 мача по един път. Ами, има нещо, ама, как викат сърбите, не е то-то. Така че, дано този път... Тая програма да се развие, да се разшири, каквато идея те имат всъщност и обясних. Ама тази програма, тя е много хубава. Обаче трябва собствениците на клубовете Той, Георги, много правилно казва и хората, които предлагат. Но има една програма. Добре. Тя работи, Футболния съюз прави съответните занимания, вика треньори, но след като тези момчета не получават шанс, то си остава само на хартия. Шанс е нашите деца да играят. Но... Не само да ги вземат, а и да продължат, за да могат не, както казвате, да стоят на пейката и да влизат по 15 минути, а да получат наистина така пълните възможности за развитие на таланта. Да, искам да ви кажа нещо, което го мисля и смятам, че дано да съм лош пророк. От тези наши 4 отбора, които са се класирали, може би един ще продължи в последващата фаза. 2 мача, най-много до 3 и се прибираме обратно тук. И какво? И какво? Какво следва? Защото от тези отбори, които сега ще участват, единствено ЦСКА 48 дава шанс на повече българи. Другите 3 клуба сме пак от кол и въжа. Така че това в никакъв случай няма да повиши авторитета на българския футбол. От тези, които са в националния отбор, ще гледаме мачовете. Вие всичките се занимавате с това и ще видите, че тези, които играят в Европа, в европейските отбори, ще бъдат с една класа по-добри от тези, които от българските клубове са отишли. И то най-вече за това, защото не играят редовно. Да. Нямат необходимия опит. Имат желание, обаче... Не стига само желание. Не стига само желание. Само така сърца ти е план. Добре, колеги, други въпроси? Господин Стефанов, по темата ВФС, тема за разговор през последните седмици е това, което Димитър Бербатов и екипът му извади за изключени 41 клуба от ВФС. Ако това е вярно, подкрепяте ли подобни действия на сегашното ръководство? А то е много давно, то е от преди една година. Не, на последния изпълком, че са изключени нови 41 клуба според Димитър Бербатов и екипът му, който беше при седмица 2. Аз не съм бил на този изпълком, не съм в изпълкома в момента, не мога да ви кажа, но аз мисля, че това са предишните клубове, но не виждам причина да се изключат нови 41, а ако има някакви такива... Аз мисля, че самия Димитър Бербатов трябва сам да си даде сметка, че с неговите митарства нагоре-надолу и да буни духовете, с празни обещания. Вие ме подкрепете, аз като дойда, за вас ще бъде цветя и рози. И хората се заблуждават. Защото
Това са предимно клубове от малките населени места, на които като им кажат, че след това като се смени ръководството, ще им направят терени, ще направят това, ще играят, ще имат. Аз смятам, че повечето от тях са заблудени. Има и някои, които сега Футболния съюз не е майка Тереза, и ако някои клубове не са си изпълнили задълженията, защото имаше на последния изпълком, на който аз съм бил, и имаше санкции срещу някои клубове, нито са си платили членския внос, нито са участвали там в някакви регионални първенства, водят се клубове, па ем са клубове, ем не са клубове. Имаше такива неуредици. Сигурно има и някои, които са се подвели по приказките на Димитър, защото аз поне не знам някой да е станал ръководител. Искам да те попитам тебе. Аз не съм важен за вас. Не. Ти от колко време си журналист? Вече няколко години. Добре. Смяташ ли, че ако сега те сложат шеф на вашата агенция, ти се оправиш по-добре, отколкото този, който е в момента? Нищо не смятам. Много дипломатичен отговор. Да. Искам да ти кажа, че един човек, който не влезне отдолу да тръгне, то няма никакъв шанс. Най-богатите хора, милиардерите, милионерите, пратят сина си първо да мие чини или да пренаса кашони или да тегли и постепенно да се качва в йерархията, за да знае след това, като застане там и на него се разчита да ръководи, да му е ясно какво става и най-долу. Той до вчера играеше футбол, сега се вози с една тритонетка и София и в един момент аз искам да ставам президент на Футболния съюз. Би и аз искам да стана президент на УЕФА. Не, нямам такива. Но всеки нещо с времето. Аз и на него и на Стилян им казах един път, като се видях с тях, че добрият вариант е или поне създай нещо, направи, да видят хората, че ти можеш да управляваш и да ръководиш било клуб, било някаква спортна организация, която да постигне някакви резултати. Ако само името, че е бил добър футболист, е достатъчно да стане президент на Футболния съюз, за мен това е гибелно решение за българския футбол. С нищо няма да се подобрат. Чувам за някакви спонсори, за някакви нови програми. Ние ще участваме в тая програма, в оная програма. Абе, ей, не посадиш ли в нивата, нищо няма да поникне. Отгоре, колкото и да го заливаш, нищо не става. Има една руска поговорка, че то пасеш, то пажнеш. Знаеш ли какво е това? Каквото сееш, това ще жънеш. Така че, първо посей. Моите уважения. Да, беше сериозен футболист, но това не значи, че може да бъде успешен президент. Да правиме тази схема проба грешка, не си заслужава. Тук става въпрос за целия български футбол. Като искаш, поеми един клуб, дай да видиме как го управляваш, какво става.
привлечели спонсори, развили млади футболисти, дадели шанс на някой да отиде да играе в европейски отбори и тогава хората ще кажат, ето, този човек има управленски опит. Изведнъж туп отгоре да. Така мисля аз. Може ли само последен въпрос? Може, и даже и предпоследен може. Последен въпрос от мен, ако не. Смятате ли за справедливо глоба от 5000 лева за съмнение за уговорени мачове? Понеже имаше пример в Сърбия, че там за също нещо, пак доклад от УЕФА постъпил в централата за доста по-сериозни наказания. За мен лесно е да се разбере това нещо. Ако искате, обърнете се към Цецо. Той може да ви каже, ако матчът е бил уговорен, има там някои залагат некъде по това. Като видят, че има залози за такъв резултат или еди какво си, е сигурна работа. Предполагам, че и хората от УЕФА на този принцип. Не вярвам да са гледали мача Бусманци с Чукурово, но гледат къде има залози, за какъв резултат, какви са и по този начин можеш да разбереш дали този мач е, има съмнение за уговорка, а колкото до 5000 лева е смешно, ако е за парите. Но другото, ето, според теб, има ли договорка Ботев Пловдив, Арда Кърджали? Аз нямам никаква представа. Ти па как ще имаш представа? Излизат с 11 юноши да играят и само бели. А за първи път виждам Ботев само с бели. И те момчета по 17, по 16, по 19. Да си обиграват тамата. О, браво. Баш на решаващите мачове за баражите. Виж какво, смешно е, но и е жалко също време. Защото за мен е това уговорен мач. 100%. Няма нужда да гледаш за лози, малози или тем подобни. Ясно като бял ден. Децата се мъчиха, играха колкото можаха, обаче опита и рутината на Арда си каза думата и ги победиха. Аз знаех какво се случва, но затова сме си виновни ние, че изпуснахме питомното. После да горим дивото, но това е 100% доказателство. Мача Левски Локомотив Пловдив. Как ти се виде? О, вие сте от Левски. Ние сме за Левски Лудогорец с последния матч, където Левски излезе с юношите. Да, да. Но пък те доказаха, че играят дори не по-лошо от титулярите. Е, това вече е работа на ръководството на Левски и на ръководството на Лудогорец. След като имаш толкова скъпо струващи звезди и не могат да преборят децата, значи и още нещо, че в България има много материал, който не се използва правилно. И едни мачове, които вие не ги помните, малки сте, между Славия, Левски, Левски ЦСКА, Ботев, Славия, това беха мачове на истината. Нямаше тънга мънгата. Може би лошото или едно от най-лошите неща като последица, господин Стефанов, е, че такива примери, как да кажа, подхранват в обществото убеждението, че в футбола, в случая в българския футбол говорим, в футбола наистина така има корупция. Това е
Според мен от така възпитателна, от морална гледна точка, това е най-лошата последица. Може ли да ми кажеш къде няма корупция? Айде, кажете ми къде няма корупция. На едно място в нашето общество, където няма корупция. Затруднявате се? Да. Така че... крачка, като ни питате, наистина малко труден въпрос. Невъзможен. Защото където чукнеш, насекъде се пука. Ние просто дали в медицината, дали в спорта, дали в строителството, дали в парламента. Няма място, където да няма подобно нещо. Насекъде дай ми да ти дам, ако може, направи програма. Ще участваш, ама трябва да дадеш или еди какво си. Това е, но не смееме да го кажем открито. Някой ще ни тури вилицата на врата и ще казва прави едно, прави две, прави три и това е. Да, но това, не мислите ли, че не трябва да бъде, как да кажа, един вид оправдание, да бъдем едва ли не снисходителни към корупцията, то тогава никога няма да има бариера срещу корупцията. Ни най-малко. Не казвам подобно нещо. Аз просто ви казвам, че обществото до такава степен, нашето общество, до такава степен е омаскарено, че чукни в която идея агенция, в който идея вестник, по радио, по телевизия, като излезнат, първата работа, за която говорят е разследваме този, ще разследваме ония, има данни за еди какво си, било в полицията, било в КАД, било в това, било в онова. И крайният резултат е... Крайният резултат е това, което сме в момента. За съжаление. Радвам се, че тук са предимно млади хора. Дано поне те успеят да променят нещо. Защото това общество, което е последните 30 кусур години, някои сбъркаха демокрацията с анархията. И смятат, че всичко, дето хвърчи, се яде. А то не е така. И едни фрази високопарни, да направим това, да направим онова, то излиза, както викаше едно време, казваха, дайте да дадем. Кухи лозунги. Да, само лозунги без нищо. А хората, които се опитват нещо да направят, деца вика, тия са бълъци, мани. Ние сметаме, че чакаме някой нещо да ни даде, ако може от това къде ни дава за спорта, малко да кашираме в страни за Гошо, малко за Тошо. Искат, правилно казваш, че няма да има терен Крумовград. Да. Малък град. Но явно, че ръководителите в града и в отбора са си поставили за цел, защото аз следех техните мачове най-вече заради това, защото мой футболист беше там и от него имам информация, че всичко е напълно 100%
легално и редовно. Няма договорки, няма легане, няма купуване, просто хората се стараят, значи може и така.